всичко беше невероятно. За първи път всъщност имам роднина, който работи тук и ми препоръча лекарката, при която дойдох, и съм супер доволна. Аз живея в щатите и до сега това беше най-добрият опит, който съм имала с заболекари. Всичко беше перфектно, всички бяха супер усмихнати, внимателни, обясниха всичко, цялата процедура, и се чувствах невероятно спокойна, без никакви болки, и всичко мина чудесно. Това е номер едно мястото във Варна, където да, за всякакво лечение, където да се ходи, просто нямам никакви забележки. Просто това е, всеки трябва да идва тук.